Сега ще видите комбо педели. Откривам заседанието, но се обръщам към вас, че в такава ненормална обстановка не може да продължаваме. Ние приемаме, че има проблем. Искам тази вечер, в нощта на 25 срещу 26 май, да кажа, че от тук нататък всяка една българска политическа сила, когато чуе ДПС, ще се сеща за няколко синонима на ДПС. Коректен, предвидим, лоялен партньор. Тази прогноза беше казано на езика на тотализатора 1х2. Моля да ме чуете. Нашите предпочитания са към третия вариант. Избори до края на годината. Оставка на кабинета Орешарски в края на месец септември, най-късно началото на месец октомври и провеждане на предсрочни парламентарни избори последната неделя на месец ноември или първата неделя на месец декември. Ние можем да пием кафето си и сами, нали така? Поканили сме ви в писмо в удобен за ваш час да дойдете. Официално ви кани на кафе в квартал Възрожденци в ресторант Ориентал. Къде е това? Да внимаваме да не предозираме кафетата, за да не развалим сърцето. Аз съм пинал една глътка кафе един път у Кърджали, с това надали, че ми се развали сърцето. Тоест да не се притесняват от коалиция между ГЕРБ и ДПС. Изобщо. Започваме с сутрешното кафе пред парламента, което ще започне от 8 часа сутринта и ще продължи до вечеря. Ще бъде кафе с вечеря до 12 през нощта. Не, вече не мога да спра на бензиностанция за реда колата. Ние можем да пием кафето си и сами, нали така? Точно този аспект на въпроса не е релевантен към политическата отговорност. Не става въпрос за спомени. Става въпрос за един добре организиран, добре премислен сценарий. Уважаеми госпожи и господа, Движението за права и свободи е единствената политическа сила, която не губи нищо. Noel'den 10 gün sonra emekli vatandaşlara 25 levalık Noel ikramiyeleri bugünden ödenmeye başladı. 25 milyon leva taksis etmişti. Това куче защо е зелено? Той е крокодилче.